Зрителски сигнал ни изпрати отново на подлеза до спирка Явор във Варна. Но този път не е заради лошото състояние на стълбите там, които така и не са оправени или все още не работещата от едната страна платформа за инвалиди, а по друг проблем, който тормози преминаващите хора. Хубаво нещо са черниците, уважаеми зрители. Няма нищо лошо, вкусен плод. Сега в момента обаче се намираме на едно черничово дърво, което се намира точно до подлеза на спирка Явор. Подлеза на спирка Явор е един от най-компрометираните в града. Редица репортажи сме правили тук за неговото състояние. Сами сте се убеждавали за лошото състояние на стълбите и за общо лошото състояние на подлеза. Има обаче един друг проблем. Много време насам тази черница тук причинява неудобства на хората. Защо? Защото сами може да се убедите от кадрите. Падналите черници, какво се случва при малко повече вода, хората се хлъзгат и това създава опасност за тях. Дори вчера, както разбрахме, имало и инцидент с жена, която е паднала много пъти тук, където съм аз в момента. Хора са се подхлъзвали и са падали. Това е предпоставки, разбира се, това са инциденти. Многократно хората са сигнализирали до районното кметство, откъдето са казали, че ще премахнат тази черница, дали ще премахнат цялата или ще урежат клоните, които трябва всъщност. Това не знаем какво точно трябва да се случи, но знаем, че това трябва да се случи час по-скоро, защото е много опасно за хората. Сега в момента падат дъждове, ето както са прогнозите за грамотевични бури и дъждове, тук става изключително хлъзгаво и опасно за хората. Затова ние също ще попитаме районното кметство, защо все още не са взети мерки за отстраняването на този проблем и премахването на черницата от тук. Мисля, мърсотия е голяма, тя да пада, няма кой да ги чисти, то целият град така остана. Видяхме ви, че доста внимателно минавахте. Да, особено от бурята сега и няма кой да го чисти. Така, кажете ли всъщност, кога е така ситуацията тук с тази черница? Всяка година с черница падат, тук хората се спъват, жените колко пъти падат, вчера една жена тук в подлеза пак, вижте каква дупка е там има. И със спъна и сега ще изменят ставата на жената. Подхлъзнала се на черниците или просто от стълбите? Със спъна е там в дупката. Вижте каква дупка има там. Издълбано. Точно там със спъна. А тук много вече хора падат. Много хора. Но това е невъзможно. Малко сега, ако завали дъжд, направо парзалка става. Знаете ли, някой сигнализирал ли районно кметство нещо? Ами тук има една от домоуправителка в този блок, колко пъти се обажда. Да идват, обещаха черницата да режат. Тротуара да правят, нищо не правят. Потърсихме за коментар представители на кметство Приморски. Оттам ни увериха, че не са получавали сигнал за въпросната черница. Имало е жалби за други две дървета на улиците Батова и Царевец, но не за това на спирка Явор. А процедурата, след като бъде подаден веднъж сигналът по надлежния ред, е доста дълга. Прави се оглед от озеленителите, след което се изпраща предложение до общината какво трябва да се случи с дървото. Да се премахне изцяло или санитарна сеч. Всичко това се гледа на комисия и чак след това се издава протокол с възлагане. А за стълбите от другата страна и цялостното състояние на този и другите подлези в града, община Варна предвижда ремонти в следващите месеци.